Здравейте, обръщам се към Иван Илиев за помощ от него. Понеже полицията и закрилата са дошли без предупреждение, са ни оплашили и са ни взели децата. Казаха ни да се подписваме, за да мога да знаем къде ни се намират децата. Ако не се подписваме, директно ще ги дават в дом майка и дете, оттам вече не мога ги върнем. Ако е възможно, поне да си гледаме малкото си синче, той е на 2 годинки. Айде, малката тя не разбира, но поне той е на 2 годинки, той е всичко за нас. Той е всичко за нас, поне за минутки или за половин час, така да се видиме. Защото днес е 5-тия ден, ние не знаем какво става с него, дали се рани, дали се храни. Той тъжи, в момента тъжи за нас. Ние не сме разделени, половин час с него не сме били разделени. Виждате ли трагедията на едни родители? Дори когато от едно животно, някоя майка, отнемете рожбата и тъгува. За вас ние сме животни. И по-зле от животни. Така не имате, така се отнасяте с нас. И по този начин ни третирате. Но това няма да е задълго. Всичко ще се промени. Би трябвало да имаме някакви права. Ние сме родители, не мога. В тази държава ние нямаме много права. Ние циганите нямаме много права. За съжаление. Надяваме се скоро това да се промени. Затова е тази борба. Дано да се промени, дано се приберем дечицата. Всички, които имат подобен проблем, нека да направят кратък видеоклип, да изложат проблема си, да го адресират до мен, да се обърнат до мен и да ми го изпратят. Ще се помъчиме да ви помогнем. С каквото можем, ще направим всичко по силите си. Така постъпи и бащата на отнетите деца. Всеки, който досега се е обърнал към мен и очаква от мен да му помогна, нека също да направи кратък видеоклип, да го адресира до мен, да каже какъв му е проблема и да ми го изпрати. Данните, които сега сте ми дали на мен, и ще ви окажем съдействие по всяка възможен начин да си върнете децата. Много е трудно, защото държавата има институции и в тези институции работят хора, които никак не ни харесват. Въобще. Смятат ни за втора ръка хора. Намираш ли си лесно работа? Не. Има ли работа за теб? Няма работа за мен. За мен работа няма. Най-големият проблем на нашите брати и сестри и такива млади семейства е липсата на работа. Недопускането им до пазара на труда. Само защото, вижте го, защото е малко по-черен, по-мургав. Само за това. Ако този човек е в Германия, ще може да работи спокойно във всяка една фирма, всяка една фабрика, където може да приложи уменията си. Наравно с другите, с всички останали хора, които идват от цял свят. В България това е невъзможно, защото тук царува расизма, колкото и да не искате да го признаете. Това е един от многото случаи, в който хора се обръщат за помощ към мен. Това е семейство, чието деца са били отнети от институциите. Причината е, че не са били полагани адекватни грижи за тези деца. По този случай съм ангажирал адвокат, който да се погрижи, да помогне децата да бъдат върнати обратно при това семейство. Ние, които живеем в чужбина, знаем, че такава практика има в чужбина. Социалните служби изземват такива деца от родители, които не могат да полагат грижи за тях. Но социалните работници в тези служби, те преценяват какви условия има едно семейство за отглеждане на децата си. Или, ако недобросъвестни работници работят в тези служби, могат с лекота да отнемат децата ни, на нас циганите, тъй като няма защо да се лъжим. Ние
нямаме постоянна работа, нямаме постоянни доходи, това означава, че условията, в които живеем, не са много добри. С изключение на тези от нас, които работят и живеят в чужбина. Но тези, които са останали в България, на тях им е страшно трудно. В някои села, малки махали. Много е трудно да си намерят работа, почти невъзможно. Не могат да си ремонтират домовете, къщите не могат да си ремонтират. И затова условията са такива. Други се обръщат към мен за помощ, защото са изгонвани от жилищата им, общински жилища. Дълги години са живели в тях, плащат наеми съвсем нормално, плащат си ток, сметки и всичко. Но кметовете са решили да ги изгонят. Защо ли? Много ясно, искат да продадат жилищата на хора с връзки. Или става въпрос за корупция. Други ме звънят, търсят помощ, защото живеят в нечовешки условия в кварталите, циганските квартали, циганските махали. Не се изчиства редовно буклука, няма вода, режим и така нататък. Много хора се обаждат, защото са подложени на дискриминация поради етническата си принадлежност. Не ги допускат до обществени заведения, до басейни, до магазини, къде ли не. Други са подложени на дискриминация в общински институции, държавни институции, в болници. Както видяхме наскоро, лекарката, която подритва с крак един безпомощен човек и го нарича гнусен циганин. Как си мислите? Дали мога да осъдя всички тези расисти в България? Дали мога да отида навсякъде? И като отида какво? Ще пусна жалба? И какво? Какво ще промени това? Това въобще може ли да промени нещо? Сега чувам, че ще правят протест в Гент. Да, виждам един човек, работи в Дюнер. Виждам в него чисто сърце, чисти намерения. Но, приятелю, дали си мислиш, че европейските институции нямат наблюдатели у нас и не знаят какво се случва в България с нас циганите? Знаят много добре, но не им пука. Нямам намерение да се самоунижавам и да посочвам на някой болката и мизерията, в която живея, а той да знае отдавна за нея. Не. Нито протести, нито жалби няма да дадат никакъв резултат. Истината е, единствената истина е, че ние трябва да имаме политическа партия, която да ни защитава в парламента, там където се коват законите, там където наистина може да се промени всичко за нас. Да можем да живеем нормално, при нормални условия в собствената си държава. Политическа партия. Аз съм започнал работа по създаването на политическа партия. В началото си мислех, че ще се справя сам. Аз работя в Германия. Изкарвам достатъчно пари. Печеля нормално. Грижа се за семейството си. Започнах да отделям и да плащам разходите по дейността, с която съм започнал да се занимавам. Но толкова много разходи не мога да поема сам. Затова публикувам банкова сметка на фондация Евронова Румъния, в която всеки един от нас, всеки наш брат, всяка наша сестра могат да дарят кой колкото може, за да успеем да създадем тази политическа партия, за да мога да отида във всяка една махала, всеки един квартал и да избера между нашите млади мъже и жени, добре образовани, от скромен произход, които да издигнем в кандидатури за депутати. Да създадем такава партия, да се запишем в изборните листи, да гласуваме и да вкараме няколко човека в парламента, 15, 20 или колкото успеем, да се работи за разрастването на тази партия. Имаме нагледен пример. Сега всички българи ще подскочат. Ето го ДПС. За толкова години да сте чули един етнически турчин в България да бъде подложен на расизъм. В Кърджали,
в Търговище или в тази част на България, където управлява ДПС. Да сте чули някой етнически турчин да бъде малтретиран, да е безработен, няма да чуете. Защото имат политическа партия, която да се грижи за тях. Друг е въпросът, че тази политическа партия повече се е грижила да си напълнят джобовете депутатите, отколкото за собственият си народ. Сега много българи ще скочат, и не само българи, ще кажат: циганска работа, проси пари. Не проси пари. Вижте сега, българи, вашите политици, облечени в скъпите си костюми, се появяват по националните телевизии и ви обясняват как ще работят за вас и как ще оправят живота ви да стане по-добър. Те не публикуват сметка за дарения. Защо ли? Защото вече са вземали чанти с пари от своите спонсори и са станали зависими от тях завинаги. Как си представяте, че после тези политици ще работят за вас? След като вече веднъж са вземали пари от спонсорите си, те ще работят за техните интереси. Това, което се случва. Тъпи ли сте? Слепи ли сте? Не виждате ли, че всяка една политическа партия, създадена от българите, е спонсорирана от някой спонсор? А тези спонсори са капиталисти. Техните интереси са в разрез с тези на държавата. Или срещу вашите. Колко от вас са участвали в създаването на политическа партия и са дарили пари за създаването й? 0! Как очаквате тогава някой от тези политически партии да се погрижи за вас? Вижте мен с обикновена тениска и се снимам със собственият си телефон, за да достигна до моите брати и сестри и да им кажа, че единственият начин да създадем истинска политическа партия, която да ни представлява, е да участваме всички заедно. Всеки литър гориво, който зареждам в автомобила си, струва пари. Всички вие знаете. Няма какво да ви обяснявам. Ако наистина искаме да променим нещо, ако наистина искаме един ден да заживеем нормално в собствената си държава, не да ни взима децата, не да ни бие полицията безнаказано, не да ни връщат от заведения, басейни, магазини и институции, то тогава ние ще трябва да се обединим, да създадем тази политическа партия и под мое ръководство младежите, които ще влезат в парламента с мен, ще работим за интересите на българските граждани. Да, ние не сме етническа партия. Ние ще се грижим за интересите на всички български граждани, особено за ромското съсловие, за циганите, които са онеправдани, тъпкани, унижавани, оставени без работа в собствената си родина, сегрегирани и дискриминирани, особено за тях. Това е, което искам да ви кажа. Ще публикуваме банковата сметка. Сметката е на фондация Евронова, Романи, неправителствена организация. По този начин ще можем да съберем достатъчно пари и да регистрираме политическата партия. И нещо друго. Обръщам се към тези ромски босове, които ако видят това видео, си точат зъбите да вкарат децата си в тази политическа партия. Няма да стане. От сега предупреждавам всички. Всеки, който бъде издигнат за кандидат, за депутат или за общински съветник в тази политическа партия, братя и сестри за България, ще трябва да работи за интересите на своите избиратели. И ще се кълнем по начина, по който са се кълнели във вярност
са заклятниците в тайните комитети на Васил Левски. И ако някой ни предаде, ще бъде наказан по същият начин. Ако някой не предаде, ще му запаля къщата лично. Да знае. Тук ще се работи за заплата. И тази заплата ще трябва да ви е достатъчна. Трудът, който ще полагате, ще бъде насочен за грижите към нашите братя и сестри, които ни имат доверие и гласуват за нас. Ако някои биг босове очакват да си вкарат децата в парламента и да станат още по-богати, тук не е мястото. Намерете си друга партия. Тук няма да се случи. Тази партия ще се грижи за интересите на най-бедните, най-окаяните наши братя и сестри. Защото лекарът лекува болните. Така е написано в Библията. Брат защитава брата и сестрата. Затова тази партия ще се казва Братя и сестри за България. Аз съм Иван Илиев и съм истински циганин. И няма да спра, докато не променя отношението на българските расисти към нас. Докато не започнат за всяка обида да си плащат. Докато не променим закона и за всеки, който проявява расизъм и дискриминация на етническа принадлежност, да бъде вкарван в затвора, а не да бъде глобяван. Аз съм Иван Илиев и няма да спра, докато не създадем закон, който да задължава всички работодатели да назначават в работният си персонал минимум 20% да бъдат цигани, за да имаме работа. Ще се грижа, ще направя всичко възможно, за да има работа за всички. Не е лесно, но не е невъзможно. Ако сме всички заедно, можем да успеем. Само така можем да успеем. Пари за себе си имам достатъчно. Не ми трябват. Но за да се създаде политическа партия от такъв голям мащаб, е нужна помощта на всички. И ако някой се опита да говори за мен простоти, нека се опита сам да направи такова нещо. Аз опитах и е много трудно. Невъзможно е. Не искам и няма да продам душата си на никой срещу пари. Мога да участвам в проекти, европейски проекти, стотици хиляди евро. Знаете ли за какво става дума там? За каква свинщина? За каква кочина? Никога няма да слезе толкова ниско и да продам душата си. Ако някой иска, пътят към ада е свободен. Вървете. Аз се обръщам към моите братя и сестри, защото това е за тях. И ако не участваме всички заедно, няма да се случи. Защото само идеята, че ние, циганите, може да се обединим, да създадем политическа партия, която да бъде парламентарно представена, само идеята за това в ушите на българите расисти звучи като предателство, като кощунство. Все едно искаме да отцепим България, а ние просто искаме нормален живот в собствената си държава. Няма да се спра, докато не постигнем тази цел. Това е, което исках да ви кажа. От днес нататък публикувам видеята си в YouTube, защото там могат да бъдат по-дълги. Гледайте ги там.